на FIFA 16 с мой приятел Тери. Здравейте! Почваме FIFA 16, както ви обещах, че ще правя клипове с мой приятел. Ще се опитаме да победим Антуан Гризман. Да. Виж кой ми е в отбора. Само да не... Да. Виж кой ми е в отбора. Значи... Антуан Гризман, Санчес и Гонзало Игуин. това изглежда доста добър отбор. Добре, почваме. Само да се виждам добре. Така виждате кои са ни контузените. И почваме. Малко ще ви е шумно. Лион срещу Байер Мюнхен, т.е. срещу Арсенал. Ще почнем клипът. Може да след малко, по-късно може да получим и на Майнкрафт клип. Байер Мюнхен срещу Лион. Не. Аз ли го мисля или ще загубим матча? Не, няма бе. Последния клип, както видяхте, че загубихме... Не последния, първия ни клип видяхте, че ние загубихме. Сега... Много близко ми се вижда лицето, съжалявам, че се виждаме така, но... Там трябва да се пазиме от ЛКЗ, както знаете. Това са родителите ни. Там какво на влизане има? Това нещо го! Няма! Да! Казах ви, че имам предчувствие, че ще загубим. Това е, както виждате какъв гол. Петърчих как не можа да спаси. Трябваше Антуан Гризман да беше стопката в момента. Подаване към Ектор Берлин. Май. Виж това. Ето го Антуан Гризман с топката беше. Не. Добре, чакай, това е моя. Чакайте, че ние сме на гости, както знаете, и се има деца. Излагах Лаказет, супер. Не! Виждате, знаете, че мога да ви покажа кой вече. Може би Томас Мюлер е единственият силен от Байер Мюнхен, но се съмнявам. Защото има и Робърт Левандовски. Да. И знаеш ли кой? Майо Нойер, бе. Робърт Левандовски преди малко ни беше вкарал. Не бе, това са Лион. Да. А ние сме Байер Мюнхен. Да. Той е стар Арсенал. Айде. Моля те, Серхио Рамос. Браво, бе, Петърче. Може да загубим. Тери, колко мача искаш да направим? Един. Или два. Два. Леле, тук... Той за първи път Лошо попадение, но обаче не. Топката беше току-що в Антуан Гризман. Но за жалост направи грешен пас. Айде! Дали сега има шанс другите да бележат? Не, това беше май прях. Не, Серхио Рамос. Прях свободен. Не, Серхио Рамос. Тлака Петърчек излиза. Петърчек! Какво беше това, дами и господа? Това беше най-лековеското нещо, което съм виждал до сега. Лаказет бие. Малкото, не. Майко мила! Петърчек. Екстра за Петърчек. Надявам се да се виждаме много добре. И какъв корнер! Как я избих. Айде малко по-тихо. Казах ми, че ще вдигнеш. Айде и! Лаказет! Майко! Не бе, това не е Лаказет. Аз как да изгледам? Това са Лион, какво си мислите? Съжалявам, не на вас. Какво си мислите, които са направили фифт? Аз съм с някакви... Да, добър отбор, ама не всички са ми там в отбор. Нали? Няма Меси. Меси е по 4 милиона тук. Роналдо е по 4 милиона и 4 хиляди беше май. 4 милиона. Първото по време е 1-0. Само да си видим дали ще вкараме някой друг. Да, мисля, че ще вкараме.
Сега ако той не... Но радвам се, че имаме и Серхио Рамос. Серхио, да, Рамос. Серхио Рамос и Антуан Гризман за сега и Петър Чех са силните. Да, и Санчес къде го бе? Алексис Санчес май е в резервата. Не. Чакайте да му покажа, че той не е в резервата, съжалявам да го покажа. Ой, не. Без да искам да махна клипа. Его бе. Съжалявам, че... Алексис Санчес не е в резервата. Както виждате и... Не. Майко, хора, видяхте какво направи този Петър Чех. Гледай го. Петър Чех. Петър Чех, бом. Чехъл. Чехче. Аз си го наричам Чехче. Аз ви обещах, че утре ще бъда на гости и ето ни. Айде бе, Гризло. Чакайте, че не се виждам много. Видях какво правя, ама и ние не сме седнали. Не знам за него, малко съм седнал много добре. Айде ви, ела да се виждаш ти де. Ела да се виждаш ти. Ние ще видим Златан Ибрахимович, защото ние нямаме толкова пари, но ще видим, защото съм пуснал той бе, съжалявам, че така. Ма трябва да съм бърз, защото после клипаш табет и няма да се движи. Знаеш ли Серхио Рамос по колко е? 1 милион. Той ма е най-добрият защитник на света. Той е бе, как се казваш? Не, малай със зарядното. Ой. Както виждате, Гризман е в резервите вече. Нали знаеш? Не, кое е това? Не! Англиче! 2-0! Той ли е Лаказет? Лаказет бележи! Гледай го бе, той е най-добрият в Лион. Гледай го. Бележи, Англиче! Сега ги почвам чули. Ей го 2-1! Ей го бе! Ой, 85-та минута е. 85-та бе. Да. Ние ще паднем как. Казах ли точно това? Защо Елена си имал предчувствие за такова гадно нещо бе? Нямам си идея. Брат. Защото ти казах, че Лион са много добри. Брат. Така се пада. Вратаря. Както винаги аз си свиквам да казвам Винаги си свиквам да казвам. Добре, супер. Малко е шумно, съжалявам, малко е шумно. Защото и родителите са ми тук. Не бе, навън са. На терасата. Какъв е вратен шут? И това ма е края на матча. Ми да, краят е. Биха ли! Бог да ни прости! Добре, стига. Чао! Това е още един. Ами само да ви покажа кой вече е излязъл. Дано да не са го сменили, да се прецакам. Дано не са го сменили. Сега ще видите кой вече е в Манчестър. Да, вие знаете кой. Дано да не са го махнали. Да, знаете, серверите. Чакай, че сега правим едно нещо. Чао, това беше от мен, ето го и Тери, който и също ще Довиждане, хора. Гледайте супер екшените ни фигури. Добре, чао!